Прекара един ден с мен на село. Започваме с това, че трябва да заведа сина ми Макс при баба и дядо, за да има който го гледа, докато ние сме на море. През целия път му обяснявах колко ще му е готино там. А като стигнахме, баба се радваше повече на него, отколкото на нас. Айси и Дарси никога не пропускат гушки, а баба веднага ни намери задачки. Отивай да береш. Озряла е, готова. И така двете с Айси започнахме да берем череши. А тя чакаше много търпеливо, може би си мислеше, че са за нея. След това дядо ме хвана да храня кокошките, но те не бяха много доволни от този факт. После брах и краставици и след още няколко задачки си казах, добре, сега ще хвана баба и кучетата и ще си направя снимки за спомен. Любимата ми снимка обаче беше загрозена от това як е до нас, но за щастие моя Galaxy Z Flip 7 има AI функции, с които много лесно мога да оправя това. И след като изтрих проблема, дядо ни даде да пробваме от домашното кисело мляко, което те правят. Не е нужно да казвам, че беше много вкусно. И накрая стана време да си ходим, но си тръгнахме с пълни коре.